Често срещаните шофьори знаят, че в аварийни ситуации стандартните аварийни триъгълници са не само трудни за инсталиране, но и трудно видими за следващите превозни средства, което често води до по-сериозни вторични инциденти. Ако обаче съхранявате този авариен триъгълник в багажника си, просто натиснете бутон, за да активирате 68 мигащи светодиода с висока интензивност. Дори в гъста мъгла или силен дъжд, той остава ясно видим, предупреждавайки следващите превозни средства да избегнат сблъсък. Той предлага 5 лесно превключващи се режима на осветление, аварийни светлини и други, готов да се справи с различни опасности по всяко време. Може да се използва и като мощно фенерче за нощни ремонти или ходене на тъмно, и дори за зареждане на телефона ви, за да не губите контакт, докато чакате спасителна помощ. Изработен от ABS материал, той е водоустойчив и устойчив на топлина. Едно зареждане издържа повече от 6 месеца.